Също. Сега ще включим Цеца Алексова заради ново напрежение сред хотелиери от Слънчев бряг, които са приютили украински бежанци от войната. След като в началото на седмицата те алармираха, че повече от 6 месеца не са получавали суми по програмата за настаняване на бежанци, сега проблемът е друг. Одобрените суми, които имат да получават, според списъците, публикувани на страницата на Министерство на туризма, не отговарят на техните очаквания. Част от управителите твърдят, че парите, които ще получат, с близо 50% по-малко от това, което им се полага. Накрая да не се окаже, че ще имат и да връщат. Цеца Алексова продължава по тази тема. Добро утро! Добро утро, както и Мира каза, не само дали ще имат да връщат, да, някои ги няма въобще в списъците като фирми, които имат да получават, но пък фигурират като такива, които имат да връщат. Сега за проблема госпожа Елена Андонова от Асоциацията за туризъм. Какво се случва отново няколко дни след като се видяхме с вас? Първо искаме да честитим на госпожа Зарица Джинкова за избирането и на министър, за министър по туризъм. И също така да кажем, че желаем да работим съвместно за едно устойчиво развитие на сектора. Повода за нашето събиране днес е... Първо, притеснението ни, както моето, така и на моите колеги и на бежанците, които са настанени в нашите хотелски бази, за това дали програмата ще бъде удължена от 1 юли, защото нейното действие е със срок до 30 юни. Това е основното, което много ни тревожи. Втория проблем е излезлите списъци преди 2 дни, които бяха публикувани в министерство, в страницата на министерството, в които списъци липсват въобще фирми на наши колеги, които работят по програмата, както и сумите, които са описани в списъците, не отговарят на това, което всеки от нас очакваше да получи. Касае се за период от 6 месеца, през които не сме получавали нищо от държавата. Сега до мен е Цанко Гамов. Господин Гамов, при вас проблемът какъв е след като излязоха тези списъци? Ами проблема, аз имам очакване от миналата година, голям процент, имам неизплатени изхранвания, също така и нощувки. От тази година не сме получавали от 6 месеца. Така. След получаването на списъците аз се виждам в списък, в който аз трябва да възстановя сумите от миналата година. Защо? С какъв мотив? Все още нямам мотив. Обадил съм се в министерството и ми казаха, че ще изпратят отговор, някакъв аргумент. Тоест в списъка вие фигурирате като длъжник, а не като фирма, която има да получава за... Направо трябва да върна средствата от миналата година. Като аз вече съм се разплатил с хотелиерите, с тоци, води, доставчици, всичките контрагенти. Колко украински бежанци имате при вас? В момента имам настанени 50, през периода 150-200 човека. Тук пристигна една дама и от Северното Черноморие, от Кранево, Вера Николова. Вера, при вас какъв е проблемът? Вие казахте, че въобще не фигурирате. Здравейте, да, при нас абсурда е, че за година и 2 месеца работа по програмата ние липсваме от списъка. Аз не знам какво да очаквам. Трябва ли да получим последващ списък, в който да фигурираме, или има някакъв проблем? Просто няма връзка. Няма кой какво да каже и просто и първо да попиташ. Как издържате и колко души грижите? За колко души се грижите? Ами, ние вече преместихме голямата част от хората, които живееха при нас. Но как издържаме? Деси Николчева, при вас проблемът? При нас проблемът е идентичен абсолютно, както при нашите колеги. Има ни в списъците за връщане, но слава богу има и за взимане. Проблемът е, че сумата, която имаме да връщаме, ние не знаем защо трябва да я върнем. Няма каква комуникация, няма обратна връзка, ние молим за парите, които поне има да вземаме най-спешен завръщане, така. Разбрахте какъв е проблемът. От Министерството на туризма снощи излязоха с официално становище, в което обясняват, че до 10 дни трябва да бъдат разплатени сумите в размер на близо 18 милиона лева, свързани с програмата. Но както виждате, въпреки оповестеното от Министерството на туризма, тук зрее едно сериозно напрежение, което ще видим в следващите дни как ще продължи. Да, Цеца, благодарим ти. Очевидно новия екип в Министерството ще трябва много бързо да се захване с тази тема, защото за пореден път бием камбаната, че има проблем.